Здравейте, пичове, тук е Георги от BG Gamers и днес ще играем Minecraft Pocket Edition, както си спомняте, в Live Vault. Играли сме преди в този сервер, ама този е малко по-различен, защото те си имат отделни сервери Live Vault. Този е на Spleef сервера, който е доста готин, предполагам. Сега ще ида тук. Така, добре. 16 секунди, почваме с плейфа и ще трябва да бягаме супер малко като бързо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И защо получавам... Майко, толкова... Това е невъзможно, това... Не, майка ти, как изобщо успявам да се справя с това, бе? Брат! Това е най-невъзможно... Стабилизира се, слава богу. Това беше нозия. Мамка ти, не. Не, майка ти, не обичам като стат... Мама ти, шеба. О, не. Спри, колко време ще трябва това? Мама ти шеба! О, колко често се появява тал нозия 3, бе? Много гадно това. Гледай как ми зависят. Дай ка, ха-ха-ха, я навърху. Ще ми ядеш гъза. Крайна игра, че ме дадеш гъза. Ако става, бе! Чери. Дай! Да, мамка ти ще има. Твърде късно видях. Стои това, брат. Чери. Така. Дай, стой сам. Стой сам. Чери това. Си чуеш там. О, чери това. Чеш. Ще сниквам. Може да стане така. Мамка ти. Не. Идвай с късметлийския коледен скин на Данчи Диемсън. Идвай тук, бе. Той е най-късметлийския пич на целия свят. Оливър. Пикло, оливър. Идвай. Изключително неудобно да се играе тук с това. Това. С телефона. Особено трудно, ви казвам. И защо лопатата ми прави тези странни, супер мега странни движения? Дай, бързо! Не. О, фак, мамка ти! Аз съм паркур мастър, бе. Това беше най-малкият скок. Той не па... О, то падна! Честито. Там някакъв саваля горе. Кеф са, я не върху. Мамка ти. Майко Джексон. Снег. Майка ти. Това е много гадно, защото хората под теб могат да те стигнат и да те съборят долу. Точно това е. Мамка ти, не. Мамка ти! Не, мамка ти! О, фак, тя ме вижда. Не виждам сега къде ще мога да се... Не. Не. Пазете тишина. Тя може да не ви забележи. Не. Не! Мама ти шиба. Мача. О, брат, кам ще това? О, не. Майка ти! Сега ще получа ножия 3. Сигурно. Невероятно. Бегу!
О, боже, боже, боже. Ей. Я. Това е ужасно. Откъде е водка путка мръзна? Водка е путка грозна. Водка е путка грозна. Водка е... Водка е путка грозна. Моля те, не падай в шибания войт. Чувствам се малко по-спокойно. Казах малко. Че това можеш да то? Че така ли отиваш горе? А, бега така. Не, остани! Мамка ти шиба. Това е шиб. Басин честното е. Това е басин честното. Само да ме видиш, ако си взема телефона нормално, какво ще стане? Ако си взема телефона нормално, ти е спокана работата, ти казвам. О, боже, след 20 секунди почва, тук няма нито един плеер, поне аз не виждам. А, ето там някакъв крип. Пичко ставай. Добре. Така. Ох, ще спра да бягам след като той пукни. Invisible for the next 10 seconds. Брат. Не видим следващите 10 секунди. Защо? Защо? Що съм невидим, бе, брат? Гледай, това басен честното е. Съм невидим, а той не. Ей, какво стана? О, сега па ножия. Първо бях невидим. Сега ножия. Чудесно. Какво това е? Какво това е? Това нещо, то е някакъв нов. То не го бях виждал преди. Бегай, гълшо, бегай. Бегай, гълшо. И това беше някой от моите абонати. Бях техен абонат. Не. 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 Не, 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 не. Не, не, не. Не, не. Е, това беше нещо много, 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 много велико. И не виждам. Добре, пичове, смятам да приключа този епизод, като той се оказа голям провал. Дано сте харесали този епизод. Ако сте го харесали наистина, казвам тази дума за втори път. Оставете лайк, абонирайте се към нашия канал. Ако искате да гледаме някоя друга игра или някой друг сървър, пишете в коментарите. Много благодаря, че гледахте и до другия.